Към на сцената дамски хор. Елена направи невероятна ария и роля. И тя е много трудна. Поредното невероятно хрумване на картал. Страхотно, невероятно хубаво. Чудесна идея тук да е в Панчарево това нещо. Беше прекрасно, уникално. Просто до сега не съм била на толкова красиво представление. Зашеметен съм от всичко, от изпълнителите, от сцената. Наистина поздравления на маестро Карталов за този невероятен спектакъл. Емоцията беше много силна. Просто съм изключително доволен. Наистина беше прекрасно. Прекрасно. Чудесно беше. Наистина вълнуващо и красиво. Велико, горд, че в тези трудни времена в Европа и в света, че в България се случват такива чудеса, че се откриват фестивали, че се правят премиери и то на такова ниво при такава невероятна атмосфера. Беше много приятно, невероятно, особено тук на страхотното Панчаревско езеро. Поздравление за целият екип, който е пресъздавал тази прекрасна постановка, особено искам да отбележа декорите и въобще техническите ефекти. Благодаря ви. Впечатлен съм от Валерио Баджони, от италианския тенор. Следващия път ще дойде да видя и другия италиански тенор. И нашите много, много добро. Много беше приятен спектакъл, изключително сме доволни. Това беше, може би, за мен специално едно от най-хубавите неща, произведения, които съм гледала последните 3-4 години в България. Много ви благодаря и пожелавам на екипа, на операта, на господин Карталов все така да дързае и да ни радва с хубавите си работи. Благодаря ви.